Ленин сейв не дай. Стар. Дай мне кнайт. Слезам. Put tokens, please, tokens. Это не на мун. Комун. Аларион кросс. Put tokens. Go star, star. Do we have rapsu? Hard. Няма мана. No, no hard, change hard, please, change hard. Go, go. Няма ребир. Стар, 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 стар. Ако искате ребърт, да. Има рапсодия. Клинс румане. Hard. Е, клинс не е сти. Kill hard. Hard. No, hard. Мун. Мун. Харт. А, крос, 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 сори, крос. Дон топ, дон топ. Крис, кога ти? Оп, шок си, оп. Крос. Стар, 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 сори, стар. Кнайт на шок си. Кнайт на шок си, ако мога фара на тази. Веднага. Инана, теро, инана, теро, протекти инана. Късно. Чувак. Човек докато го касни, той пада. Не, трябваше, че нещо казах. Ставай шок. Кил стара подявате. Кампът на човек. Сурда, хейта, хейте вандър if you can. Кил стар. Но той ли си? Оно хард. Мун. Чакай секунда. Та 9 секунди ще станеш. Мун, мун. Ставай, ставай, ставай. Мун, мун, мун. Мун, мун. Do we have some rapsu? Да, ме се още в началото ти казах, че имаш. Пускай, пускай. Първо ви хех ходи. Пърч ви трапсо, плиз. I'm sleep. Ready up. Окей, найс. Харт, харт. Харт. О, фак, но харт, стар. Стар, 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 стар. Чек weapons. Крос. Крос. Мунисъп. Крос, крос, крос. Имам ноктюрно, шак си кажи кога го искаш. Стар, стар. Клин шоп. Истина, стар. Харт, мун, трябва орион. Ти са орион издан. Уни таки у Бертония нал. Бертонина. Той му избих майн тая на Исис. Кюкрос. Не съм на кога е? 17 секунди. Шок си, протек шок. Дарон. Стар, нал стар. Донт ап, донт ап, донт. Мамко. Епик, е разнах ли румен? Но, но, ти изресит. Еми аз къде да знам. Do we have OD? Yes. Wait, just wait a second. Инана, оди, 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 оди. Killed now star. Star is important today. Star. Star. Still on shock. Please. Fuck. Epic what? Don't up. Moon. Бате, много дебъв имам върху мене. Там има ни вреди. 3 секунд по майка ми си. Стар. Оп. Крос. Мун, мун. Плиз, мун. Плиз би. Маджик, стар. Орион крос.
Moon. Magic Star. Isis, where the fuck is Isis? Ancient One, Star. My target is Isis. Isis is my target. Some of the healers is reset, but I don't know when. Тие май се без танкова. Валю, имаш ли тако? Имаш ли клинси? Па не клинси ми ребърт. Де е клинси ребърт? Та ли взех още не в живота? Малко, ама...